то дай въобще не ми спорава. Айде да проведе. Сега да стигаме много пак, никъде не отсъства без причина. Ами ако съм преуморен от текста, ще пише с другата ръка. Госпожо, аз съм много умен, не съм за първи клас, пътете ми направо в трети. Сега ще говорим с директор. Кой може директор? Айде тишина! 9, 36. Правилно, а какво е това? Кравата го има 4, аз 2. Да. Браво! А какво е това? Ти го имаш панталони, аз нямам. Много е. Направо да го правят на трети клас. Не, направо в пети да го правят. Много е напред с материала. Я как отговори на последните два въпроса. Даже и аз ги бърках. Марийке, кажи изречението, в което участват думите кора и девойка. Кората влезе една девойка. Иванчо, сега ти го направи това изречение отрицателно. От кората излезе не девойка. Как така? Това е неправилно. Бързо ти прави изречение. Госпожо, това не може да се прави, той е за цял живот. Браво! Браво! Защо бе, сине? Еми госпожата каза, Марийка влиза в гората с пешила и влиза с грошка. Какво е Марийка? Еми как да го отмага общата? И аз така и казах, но тя каза, че е водо.